Така ще снимам супер рано видео, което ще го кача, даже няма да обработвам. Благодаря предварително на тези, които ще останат. Значи, преди няколко дена започнах да качвам в Инстаграм. По принцип, дълъг период не съм качвала, но си казах, че вече трябва да се завърна. И мой много близък приятел ми е написал на сторито: моля, ти си качила стори! И аз съм супер щастлива от този факт, че вече наистина съм в това психическо състояние да се завърна и да качвам видеа отново в социалните мрежи. И искам да ви кажа, когато напълно се чувствате добре да правите нещо, тогава го направете. Има ремонт, не се чувам добре, но игнорираме този факт. Ако не се чувствате окей да направите нещо в този живот, каквото и да е, просто си дайте почивка. В никакъв случай не се обвинявайте, че нещо във вас не е наред или че вие не можете и така нататък. Тези неща ще ви натоварят изключително много психиката и са супер излишни. Не си го причинявайте. Просто бъдете себе си. Когато не се чувствате добре, се отдалечете от абсолютно всичко, което не ви влияе. Окей. И когато съберете тази сила и имате това психическо състояние и тази мотивация и този позитивизъм във вас, тогава го направете. Чао!